Ние заявихме ясно и категорично, че няма да участваме в конфигурации, които не отговарят на вижданията и на принципите на нашите избиратели. Заявили сме ясно и категорично нашите виждания, не отстъпваме от тях. И точно поради тази причина няма правителство. Защото до сега винаги се говореше едно преди избори, друго след избори. И заради това една голяма част от избирателите на Възраждане бяха скептични. И казаха, ние гласуваме за вас, но се опасяваме, че може и вие, като всички останали преди вас, на които сме гласували доверие, да ни предадете и да ни продадете. Е, това се видя, че не става. И това събужда все повече и повече подкрепа за Възраждане. Защото Възраждане прави това, което пише в учебниците по политология. Казваме това, което мислим и правим това, което казваме. Това се вижда и се оценява от все повече и повече българи, които някакси приемаха по принцип и по идея, че е нормално политиците да ги лъжат. Че е нормално да обясняват как преди избори няма да правят коалиция с ГЕРБ, след изборите да направят коалиция с ГЕРБ и да обясняват, че това е бил предизборен трик. Или в името на българските национални интереси, разбира се. Защото те го изискват. Защото трябва да има правителство. Защото ако няма правителство, няма да изгрее слънцето утре. Ето защо Възраждане расте. И ето защо подкрепата за нас се увеличава навсякъде, не само в България, но и по света. Искам да благодаря още веднъж и на българите в чужбина, между другото, които за пореден път дадаха по-висок процент за Възраждане в чужбина, отколкото в България. Което е нормално, там са много, много по-свободни хора. Там няма как селския кмет да ги заплаши, че ако не гласуват за ГЕРБ или за ДПС, няма да им даде, примерно, да кажем, дърва за зимата. Или ще бъдат уволнени от работа. Или нещо друго. Или срещу тях ще бъде, примерно, ангажирана кампания от страна така наречените американски медии. Ако въобще може да говорим за американските отходни канали, като за медии, защото те не са. В този ред на мисли подкрепата там е наистина нещо, което ни задължава страшно много. Възраждане, както добре знаете, стана първа политическа сила в някои европейски държави, като Испания, в други без малко първа, като в Великобритания, в Канада също второ място с много малка разлика от първата. В Италия сме първи, да, точно така. В Съединените щати сме втора сила. Между другото имаме секции в Съединените щати, където сме първа политическа сила, като в Лас-Вегас, да кажем. В Солт-Лейк-Сити също. Секциите, в които Възраждане е първа политическа сила не само в България, но и в чужбина, вече са стотици. Има общини, в които сме първа политическа сила. Като община Бяла Варненско, да кажем. Но те първа започваме да отсяваме информацията в цялата страна. Сигурно ще има и други такива. Има населени места, в които Възраждане е първа политическа сила. И този процес ще се задълбочава. Към настоящия момент Възраждане е най-голямата политическа партия в България. Защото другите две формации, които са преди нас, са коалиции. И е много трудно да се прецени колко точно е общия принос на едната и на другата, отделния принос, по-скоро на едната или на другата, или на третата формация вътре в коалицията. Амбицията на Възраждане е да продължава да поставя българския национален интерес над всичко и да научим всички останали политически сили да се съобразяват с българския национален интерес. А българския национален интерес изисква българските граждани да имат нормални доходи и сигурност в собствената си държава, която да усещат като свой дом, а не да се усещат като гости в собствения си дом. Нещо, което последните 33 години е факт и е налице и ни се обяснява, че е нормално и с това нещо ние трябва да свикнем. Ние нямаме намерение да свикнем с това. Отделно от това, на финала, радваме се, че успяхме да намалим влиянието на етническата и антиконституционна партия ДПС, която всъщност не е партия, е етнополитическа мафия. Направихме всичко възможно, за да обясним на хората, които гласуват за тази формация, че имат възможност за избор и че могат да изберат свободата в лицето на Възраждане. Защото на тези избори Движението за права и свободи регистрира спад. Официално от 2000 гласа, а реално доста повече, защото този спад беше компенсиран от ръста на гласовете им в чужбина, което мисля, че е ясно на всички, че не е естествен процес. Защото в Турция няма изборен процес. В Турция има изборна порнография, която крайно време да бъде прекратена.
хора, които не знаят къде се намира България на картата, хора, които не знаят дори за какво отиват да гласуват, защото просто така са им наредили, не бива да определят българската съдба. В никакъв случай. Това просто повече не бива да бъде търпяно. И като сметнем процента на тези хора, които отидоха да гласуват, и като видим, че те са с 15 000 допълнително, реално се оказва, че ако ги нямаше тези 15 000 допълнително, въобще ако го нямаше гласуването в Турция, Движението за права и свободи щеше да загуби около 50 000 гласа. Това, което спасява в момента на практика все още остатъчното влияние на тази тоталитарна антибългарска формация, е Ердоган, който има възможност за пореден път да разполага със своя парламентарна група в българския парламент. Ето защо ние се радваме, че успяхме да увеличим броя на български народни представители в Народното събрание. То стана с една идея по-българско. Броя на български народни представители вече е 37. Това нас обаче не ни задоволява. Целта на Възраждане е да бъде първа политическа сила и ще продължим да се борим за това с всички сили и средства, които не разрешава закона. Всичко, което говорихме по време на кампанията, ще го преследваме и като цели в хода на работата на това Народно събрание, колкото и да е неговия мандат. И няма да отстъпим от нито едно от вижданията си. Компромиси с принципите, с идеалите си, с програмата си, с целите си, не сме правили, няма и да правим.